Аз. Буки. Веди. Глаголи. Добро. Ест. Живети. Дзело. Земля. Иже. Како. Люди. Мислите. Наш. Он покой. Ръци. Слово. Твърдо. Ук. Фрът. Хер. От. Шта. Чръв. Ци, ша. Ер, ер, ери. Ет. Ен, он. Йен, йон. Юс, ят. Посланието на азбуката, което носим през вековете, е: помни буквите, учи да говориш. Добре е да живееш здраво на земята, защото както хора мислите, наша е той опора. Изричай словото твърдо, нагоре всеки да лети. Върви, избягвай червея, покорявай висотите. Ти мъж, ти юноша, вие хора, човече, с ум и разум, във вярна посока, с ясно съзнание, напред, слава!